Кулминацията в първия ден на Кукерландия беше откриването на изложбата на Теодосий Спасов и последвалия благотворителен концерт в зала Съвременност на културно-информационен център Безистен в Ямбол. Билетите бяха разпродадени за няколко часа предвид огромния интерес към изкуството на виртуозния музикант и изненадващо добър фотограф и ограниченията наложени поради противоепидемичните мерки. Днес е повод за гордост, тъй като този единственият маскараден фестивал в България, който вече 22 години се провежда без прекъсване. Нашите кукери са синоним на маскараден персонаж в България. Кукерландия е еталон за кукерски празник. Във всичките тези и векове, и последните години, на които ние сме съвременници, нищо не е попречило на българския народ да играе тези игри с надеждата за здраве, плодородие, успех във всички човешки начинания. Китаристът Християн Цвятков акомпанира на Теодосий Спасов във вълнуващия концерт. Двамата свириха тракийска ръченица и хоро, северняшки мелодии, както и произведения, композирани в Антарктида. Световно известният български кавалджия, който е първият солов изпълнител, свирил на всички континенти и спя и няколко песни. Този свят на юг, на Антарктида, който имах възможност да посетя заедно с Християн Цвятков, бяхме там по идея на професор Христо Пимпирев, който ни покани да създадем музика там и по-късно да я споделим с българската публика, че дори и със световната публика. За мен беше наистина голямо преживяване за цял живот, остана в сърцето и душата ми. Не бих желал да се опитвам да търся пътищата обратно към Антарктида. Това ще бъде едно единствено мое пътуване до там. Средствата, събрани от благотворителния концерт тази вечер, ще бъдат използвани за изработване на гигантска кукерска маска, емблема за следващото издание на фестивала. Нека се надяваме, че тогава то ще бъде в своя автентичен и пълноценен формат. Светлината и динамичните метеорологични условия са предизвикателство за всеки снимащ човек. И тук, в тази изложба, са се преплели художествената фотография и поезията. Искам да отбележа, че тази изложба ще ни гостува един месец и всеки може да й се наслади, когато реши.